Здравейте, скъпи приятели, брата и сестри по пътя на спасението. Всички, които подкрепяте каузата за България православна свята. Видяхме едни фалшиви избори, на които и африкански диктатор би завидял. И селото на президента Радев сме първи, и в Плевенско сме първи, и в Учиндол мисля, че сме първи, и Банке сме първи, и във Враца, Монтана, Видин, пак сме първи.